И здравейте, хора! Аз съм Кристиан и днес ще играем на Smash Hit. Това е едно яка игра. Аз сега я намерих. Я видим дали може това си взема. Не искам. Оставям го. Нека да започваме просто играта. И това е Smash Hit само. И така, нека започваме. Айде! Имам 25 топчета. Играта е супер реалистична. Имам само 3 нива да мина. Не, 2 са. По-добре 2 ще минаваме. Или само едно, не знам. Ще ви кажа после. Тук чубите прозорци. Няма нищо. Това е много яко. Ние сме на ниво 1 или не сме? Ако включим още една врата, приключва видеото. Даже до ниво 2 сме. Хора, това беше видеото. Абонирайте се за канала и гледайте още такива видеа. От мене чао, както винаги.